И разбира се, водещата политическа тема, която следим днес, очаква се днес да чуем отговорът на партията на Бойко Борисов ГЕРБ след предложението на Продължаваме промяната Демократична България за подписване на меморандум за управление или избори 2 в 1 през юни. Днес очакваме този отговор. Снощи от партията на Бойко Борисов не потвърдиха за ново дали са получили документа и готови ли са изобщо за разговори с партньорите си в управлението. В този документ, който предлагат от Продължаваме промяната Демократична България, са разписани 4 основни теми. Смяната на регулаторите, промяна в службите, съдебна реформа и антикорупционни мерки. Ясен механизъм как управлението да се ротира на всеки 9 месеца до края на мандата. Всичко това ще коментираме в подробности. Разбира се, очакваме изявления на лидерите в кулоарите на парламента, така че във всеки един момент ще получите най-бързата информация, възможно на живо в ефира на твоя ден. Сега отиваме към другата новина, която следим от изминалия ден, защото тя провокира доста коментари. Властта прави мега агенция. Финансовото министерство обединява Националната агенция за приходите и агенция Митници. Целта на единната структура е по-ефективно администриране на приходите. Заради промяната, досегашният директор на агенция Митници Павел Тонев е назначен за съветник на финансовия министър Асен Василев. Вижте още в репортажа на Наталия Герджикова и влизаме с коментари на експерти тук в студиото. Моментът за реформата бил подходящ, смята финансовият министър Асен Василев, с аргумента, че тази година България и Румъния очакват дата за присъединяване към Шенген и по суша. Това би означавало сериозна реорганизация на агенция Митници, тъй като границите с Гърция и с Румъния няма да има нужда от митнически пунктове на самите граници. Така че, както се казва, дошло и е времето. Сливането на приходната агенция и митниците се прави по примера на редица страни от Европейския съюз, но и държави като САЩ и Великобритания. С цел по-ефективно администриране, събирането на мита, данъци и акцизи в държавата, както и от гледна точка оптимизация на държавната структура. Това ще намали административната тежест, защото за бизнеса това означава, че ще имат едно единствено гише, с което ще контактуват. Бившият финансов министър и настоящ подуправител на БНБ Петър Чобанов подкрепи идеята и я разпознава като своя. Такава беше идеята, не смисъл да се потърси синергията и там, където трябва да има по-добра координация по отношение на конкретни платци на задължение към държавата, да се постигне по този начин, когато и от двете страни отговарят за нея на практика едни и същи хора. По този начин, нали, да се следят по-добре паричните потоци. Сформирана е работна група, която да предложи как да изглежда новата структура. Ще се наложи и промяна в законодателството. Със сигурност така наречените общи администрации, които се занимават с счетоводство и всякакви такива неща, сигурно ще бъдат оптимизирани. За новините на Нова, Наталия Герджикова. И така, влизаме в темата тук в студиото, заедно с данъчния консултант Николай Иванчев и Емил Димитров, ревизор. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. На първо четене, как ви звучи тази идея, която със сигурност ще се случи, ако обаче се промени законодателството? Тоест, ще мине тази идея и през парламента, да видим там какви сътресения ще има и какви са нагласите на парламентарните групи. Но вашето мнение като експерти към днешна дата? Лично според мен в световен европейски мащаб, то няма това при всички случаи да подмине и България. Имаме два така много сериозни тенденции, които върват. Едната е тенденцията на централизацията и другата на децентрализацията. Те малко са бият тия две тези, но според мене все повече и повече, ние го виждаме и в Европа, виждаме го и на други места, има едно обединение между агенциите с търсене на или структури държавни, с търсене на ефективност, по-добро управление, увеличаване на приходи, както се счита. Както обаче в същото време и така наречената децентрализация. Това е където все повече искаме общините да могат част от ресурса публичния да го упражняват. Така че на първо четене, ако го погледнем от теоретична гледна точка, после може би ще разискваме и практическата гледна точка, има резон да се помисли върху нещо такова. Ще има ли обаче ползи от цялата тази история, господин Димитров? Всъщност идеята не е нещо ново, което чуваме. 2015 година, ако не се лъжа, тогава тази идея лансираха от ГЕРБ. Идеи колкото искате. Те и от ДПС ГЕРБ, също. От ГЕРБ един министър лансира идеята, агенция Митници да бъде преместена в Руси в един непродаден мол, защото било много модерно.
Симеон Дянков искаш да намести митницата в Русе. Аз му предложих НАП да ги премести в Каспичан. Усещам аз, че нещо... Не, идеи много. Аз имам идея в Америка, митнически и граничен контрол са обединени. Иначе гранична полиция и митниците да обединят. Това, което е някъде, не означава, че автоматично приложено ще действи в България. Дайте по конкретната идея сега да се създаде нова мега агенция, която да обедини НАП и митници. Понеже съм командвал едната от двете, които бяха 4200-300 човека, НАП са към 7-8 хиляди, значи 12 хиляди души много по-трудно се командват, отколкото 4. Просто е по-трудно. Аз, примерно, ползвах една стара структура, която е ползвана по време на комунизма, 16 районни митници и 2 митници, т.е. 18 човека на масата, ама това, че били в 5 дирекции сложени, идват 5 директора, пък другите 16, пак едни и същи си командваше, едни и същи работят. Т.е. това, как ще ги кажем, северна, южна или единна, няма значение. Картите, какво ще пише на тех за митничарите, няма значение. Проблем е, че те имат различна дейност. Позволих си на едно место да дам едно сравнение. Представете си една огромна болница и в нея има и стол, където се изхранват. Така. И то, който транжира месото, готвача, и хирурга, общо взето една и съща работа върша. Смятате ли, че готвачите трябва да атакъл на хирурзите или хирурзите на готвачите? Ама защо да вършат една и съща работа? Ами защото така те били приходни агенции, значи са едно и също. Изобщо не са едно и също. Само ще ви попитам, наркотрафика не е приходна агенция, защото не носи никакви пари за държата, но пази децата ни. Това е институция, която действа от десетилетия. Тя е създадена веднага с указ след освобождението на България. Но някой решава, че ще я вземе с друга. Кажете ми вие, ако вас ви направя утре, ми вие ще отговаряте за всичко в това министерство, цялата приходна част. А министър за какво ще отговаря? За разходната част. Ми, че ти ще си по-важен от министъра и всеки премиер ще те сменя и ще има винаги напрежения, ще има съкращения. Това оптимизация, как ви звучи? Ще има съкращения. Шум в системата. И това хората казват, когато едно нещо не работи, не се пипа. И в условия на криза не се правят излишни движения. Отговорът, който ми дадоха колеги, защото аз съм бил директор на това ведомство, назначил съм ги половината, още са там, казаха така, предполагаме, че искат да оглавят със свой човек агенцията и че сега министъра, за да се бетонира при следващото раздаване на картите, гледа да се хареса на ДПС-то, да стане ПП-то и ДПС-то са зад мене, айде ГЕРБ легнете, да си остана, да продължа министър, имам страшни идеи, и за да се хареса е прегърнала на стари идеи. Тоест за вас ДПС подкрепят тази идея и те... През Йордан Цонев, споделяйки неговата идея, лансирайки я в последния момент, успява и да смени ръководството, успява и да спечели подкрепата. Чисто тактически ход, изключително правилен. Гледате на тази идея по-скоро чисто политически като ход, а не като нещо, което цитирам управляващите, които заявяват своя аргумент в посока на това, че ще има по-ефективно, цитирам, администриране на приходите при сливането. Абе, какво ще е по-различно от сега? Същите сега. Системи, същите хора. Сега. Има ли нещо по-различно, сега, което обаче, можем да намерим? Сега обаче аз тук малко няма да се съгласа и искам малко да излезна извън контекста на политиката. Политиката си е политика, тя си се върши от политиците, политическите партии, всеки си има някакъв интерес. Това не можем да им се сърдим. Те си имат електорат, трябва да правят нещо. Но не забравяйте, че ние живеем вече в 21 век. 21 век е века на технологиите. Искам да ви кажа, че тази концепция, която той изважда за, за това обединение, с един модерен, така наречен чат GDP и при добри неща, които може да вземе от другите приходни агенции, той за трима човека, за един месец ще ви направят един невероятен план с най-добрите постижения в света. Аз виждам какво можеш да направиш в момента. И обединението на една такава структура ще даде окей. Шефа на тази структура ще отговаря за приходите. Някой друг ще отговаря за разходите. Министъра отгоре ще ги контролира. Защо не? Ние непрекъснато в последните години говорим само за приходите, за разходите никой не говори. Ами окей, този министър, когато обедини в себе си с едни добри технологии и системи, могат да се взимат много добри решения. Ще каже на тази шеф на тази агенция, приходите по какъв начин. Разходите ще може би за пръв път да ги оптимизираме, защото това не е големия проблем и никой не говори за този проблем. Ние говорим само за митници и за НАП, които събират. Никой не гледа как се харчи. И с модерните технологии, според мен, трябва да се направи. И ще ви дам някои примери. Не забравяйте, че в глобализирания свят в момента системи, при които имаме комбинация между митници и НАП, има един много не лош пример в момента. Примерно стока, която я внасяте в България и е предназначена за Европейския съюз, по специален режим не се плаща ДДС на митницата и директно заминава към европейската държава. Няма да обясняваме каква е методиката, но това са едни модерни технологии, които ние трябва все повече и повече да ги използваме. И ако ние говорим за една агенция, тя много по-лесно ще може да контролира тези неща и по-лесно да дава на бизнеса да расте и да се развива. Откривате ли за вас лично резон, господин Димитров, в тези аргументи?
Ако са две агенции и сложиш същия бизнес модел, с какво ще им пречи? Така както ще го възлагаш в две агенции, ще го въвеждаш, така ще го ведеш и в една. Те са на същите места хората и са едни и същи хората и сградите им са същите. И проблемите при въвеждането на модела е един и същи. Искаш да го въведеш на едно место, викам, в условия на криза не се прави. Преди 9 септември министър на вътрешните работи отговаряли за здравеопазването и за благоустройството. Тоест, до обед полицаите те бият, след обед лекарите те лекуват, един и същи министър отговаря. Вие знаете, че структурата на Министерски съвет няма описани министерства в Конституцията. А пише, че министър-председателят предлага структурата и състава на Министерския съвет. Може да са 20 министерства, може да са 22, може да са 30, може да са 5. В това няма проблем. Но когато ти решаваш в едно министерство цялата приходна част да я събереш на място, трудно се управлява. Имал съм възможността, гледал съм го отблизко. Трудно се управлява. И добре, това, че сложиш под директори... Добре, но налечим оптимизация на хората. Тоест, те ще са по-малко, ще се намалят хората, това ще се оптимизира процеса. В България нищо не се намалява. Само да ви кажа, в момента нали, Шенген ни пречи, всъщност поне ние ще влезем в Шенген, не че сме влезли, но поне ще влезем, затова е нали, голямото захарче. Ето, вижте, поне ще влезем, няма да има нужда от митници. Пазим цяла Европа. Турция... Никой не казва, че няма да има Турция... митници. Турция, не, защото Румъния вече нали, нямало да има граници, затова нямало да има нужда от митници, затова трябва да ги съкращаваме и затова трябва да ги обединяваме. Това бяха думите на да се свети името му, нали, финансови министър. Турция остава трета страна. Македония остава трета страна. Сърбия, не се знае до кога, остава трета страна. Цялото море остава трета страна. На турската граница, като преминат камионите, ние не може да ги държим там до безкрай, може да проверим 5-7%. Останалите може да ги проверим на другите места, като митниците си променят името, което още 2001 година съм казал да направят и създадохме 17 мобилни митници, мобилни митнически групи. И те с анализ на риска ще ги проверяват там. Изградени съоръжения, изградени скенери, изградени халета, пазим цяла Европа, защото знаете, като тръгнаха бежанците, алеле, що махнахме оградите. Като почна африканска чума по свинете, ама защо там контрола по границите не е такъв? И наново почват да строят и да правят. Тоест, вие мислите, да се чудят, че изобщо функционирането на митниците ще бъде изключително занижено и като ще човек, се минимизира. Който е правил реформа в митницата, не искам да се хваля, просто човек, който се сблъска с проблема. Между другото, днес има много добро интервю на Влади Горанов, който абсолютно съм съгласен с това, което казва. Тя се прави първите 6 месеца, след като си взел властта. Защото имаш общественото доверие, ти си взявил, че го правиш това нещо и го правиш. Сега. Ако обаче сбъркаш, следващото правителство ще е заложник за безумията, които ти си свършил в митницата. Господин Иванчев, давам ви възможността да допълните, да репликирате, да не се съгласите с част от... Да, имам предвид, че ви давам думата, обаче само добавям нещо, което вчера слушах по Националното радио като изявление от Любо Дацов. Коментира тази идея. Той каза така, двете институции имат доста различна работа, трудно е да ги обединиш под една шапка. Добавена стойност би имало, ако информационните системи на двете структури си говорят. Не говорят, те трябва да са едно. Разберете, защо държавата, за да бъде една държава управлявана, тя трябва да се управлява както управляваме една фирма. Все едно в момента да кажем, че във фирмата шефа отговаря за приходната част, но не гледа разходната част. Или половината от приходите собственика на фирмата, която е, да кажем, министъра на финансите в този контекст, ще влияе по този начин, по другия няма. Всичко трябва да се обедини. В съвремието, технологиите са всичко. Това, което той казва, той го загатва, но това не е истината. Истината е, че тук трябва пълна информационна система. И когато министъра на финансите има всичките бази данни, той много по-лесно ще планира. Много по-лесно ще се търсят рационализации. Ние обаче не трябва митниците да ги пренебрегваме. Не забравяйте, че България е уникална. Тук съгласен ли сте с господин Димитров това, което казва в посока на това, че ще се минимизира дейността на митниците? Не, аз само продължавам в тази насока точно. Ние имаме 4 вида митници, което е много странно в България. Имаме сухопътна, имаме речна, имаме морска, имаме въздушна. Тоест, ние имаме всичко, което съществува в съвременния свят. България вътрешни, средна страна. И вътрешни митници. Да, вътрешните, окей. Това е, нали, като рационализация. И цялата страна са вътрешни. Аз това, което искам да кажа, че всъщност ние въобще не трябва да ги пренебрегваме, защото България, по моето виждане и развитие, ние трябва да търсим стокообмен с трети държави, не само Европейския съюз. А всичко друго е свързано с внос и износ. Ама това би следвало да продължи. Пак да изчистим идеята е да се обединят НАП и митници, но да не се минимизира до 0% дейността на митници. Не може. Ако ние се развиваме икономически добре, ние даже трябва да увеличаваме. Не е ли така, господин Димитров? Непрекъснато си противоречат, но вие просто не ги хващате, защото те с красиви думи ви го казват, за да ги попитате. Вчера шефът е сменен, не защото е работил зле, а защото е работил добре.
Той е доволен ще от работа. Ще става съветник, за да се направи тази мега агенция. Това означава, че следващия шеф не трябва да работи добре в Митниците, защото който работи добре, го сменят. Нали така? Той работи добре и го сменят. Тоест, вие пак тук виждате ход да сменим един за сметка на друг. Не искам да кажа така, че цялото правителство се сдоби, защото България, Украйна, криза, проблеми след COVID и така нататък. Ние сме в проблемна ситуация. В проблемна ситуация не се правят излишни движения. Ако всичкото това завърши добре, ние ще трябва да ръкопляскаме и да благодарим на умът таланта, че точно сега се е сетил да прегърне идеята на Йордан Цонев, да спечели ДПС на своя страна и да го приложи на практика, ако остане като министър, съответно като от тримата двама са съгласни, ясно, че ще остане министър. А ако не сработи добре, а ние искаме ли това да се случи? Ако ти имаш огромни приходи, ако имаш преизпълнение всяка година и казваш, абе това ще го направя, защото ми е важно за мене да работи, тази година може да има някакъв проблем, но от следващата ще тръгне. Ама ако не тръгне, тогава кой ще обере негативите? Или пак ще е международното положение. В момента даваш стрес в системата, без да ти е нужно в условия на криза. И прави го, що ми искаш. Но, знаете, ако човек не знае на къде е тръгнал, със сигурност стига другаде. Един такъв умник щеше да ги мести в Русе. Сега друг ще ги обединява. Да е жив и здрав. Аз нямам амбиции към тази институция. Казвам това, което колегите казват. Опитва се да се харесва политически, ще ни вкара нас в стрес, ние ще почнем да не работим, после ще почват уволнения, разместване и така нататък. Кому беше нужно всичко това? Ако го беше направил след 20 дена, ще да звучи по друг начин. Ето имаме 9 месеца хоризонт. Аз се надявам през тези 9 месеца да направя това и да видите резултат. Тоест, това един път, сега, за да обобщим, понеже имаме към финала, един път виждате неефективност на тази крачка, чисто експертно и професионално, и втори път за вас прозират политически ходове. Нека да направи всичките оптимизации на компютрите. Нека да свържи системите да си говорят. Това съм го казвал с години. Не може касови апарат на държавата да не работи и да търсиш кибритопродавачката дали има касов апарат. Но когато всичко това работи, няма никакво значение какво ще пише. Вижте какво пише Министерството на финансите, Национална агенция за приходите, на другото пише митници. Едно време бяха министър и двама замминистри. Един е началник на главно управление данъчна администрация, друг на главно управление митници. Добре. Двамата замминистри. Как ще се казват, няма значение. Въпросът е, че кога НАП са се занимавали с наркотрафик? Наркотрафика не е приходи, но е социална роля. Пази децата ни. Никога не се занимава. Това е разход. Само разход и само проблеми, но митниците от години, като институции създадени още след освобождението, са се борали с него. Над ли ще се бори с наркотиците? Господин Ванчев, вашите финални думи, ако трябва да обобщите позицията си, защото вие пък виждате неизвестно. От стратегическа гледна точка трябва да се помисли. Тук съм съгласен обаче, че сега не е момента. Защото аз пак продължавам да твърдя, че ние в колко предавания вече си говорим, ние нямаме проблеми с приходната част на бюджета. Ние имаме проблеми с разходната. И никой никога не казва какво правим с тази разходна част. Говорим как ще оптимизираме приходите. Ми те са стигнали някакво ниво на развитие, което са окей за тази криза. Дайте да говорим за стратегически. В момента, примерно до една година, трябва да видим разходната част. Нищо друго. Да, ако някоя група трябва да се създаде, да пише стратегия, да пише. Доста дълго време, господин Иван, че говорихме за това, че приходната част е изключително надценена. Казаха го, хайде синдикатите, като ви спомена сега, ще кажете, нормално и очаквано синдикатите да имат такава позиция, но експерти и економисти казват, че приходната част е доста надценена от бюджета. А т.е. считат, че всъщност не събираме достатъчно данъци? Не събираме достатъчно данъци. В тази економическа ситуация аз искам да ви кажа, че благодарение на ниските данъчни ставки и на това, че данъчната администрация... Въпреки, че вчера излезе информация за НАП. Да, казвам ви и това, че НАП, да, НАП в момента е най-добре развитата институция в страната. Даже всички искат НАП да им събират несъбраните вземания. Аз смятам, че ние в приходната част много малко може какво да направим. Ама много малко в приходната част. Остава разходната. 10 милиарда, примерно, социалните и здравни. Е, там не е големия проблем. Финално изречение, господин Димитров, от вас. Нещо, което работи, не се пипа. Държавата се финансира по 4 начина. Увеличение на приходите, намаление на разходите, печатаме пари, ние нямаме възможност, защото сме във валутен борд все още, и другото е външно финансиране, дълг. Значи, ние ще си правим експерименти с двете структури, каквото стане, стане, винаги мога да емитираме дълг. Тоест, това ли е начин? НАП за вас е работеща структура, като която работеща, не бива защо да я се пипа. Защо я пипаш? Да. Никой не казва смени ръководител. И тук сте или... и двамата общо взето на финална разговора. И двете институции не трябва сте... да се пипат. Да, тя даже е много, тя е много по-развита от всички други Аз структури в страната. Аз бях председател на комисия, която отговаряше за приходните агенции, контрабандата и границите. Аз съм ги награждавал тези структури и съм подкрепил и вдигане на заплати и всякаква промяна в законодателството. Но казвам, те са различни.
Проблема между тях, като не харесаш ръководството, смени ръководството. Не съсипва институцията. Ами ще видим те първа какво ще се случи днес в парламента. Аз очаквам тази тема да бъде една от темите, които, по които не би ще златната кокошка, която ти снася яйца в момента. Това са приходните агенции. Не ги пипай. Нека да продължат да работят. Добре работят. Благодаря ви много, господа, за това гостуване. Нашите колеги са на място в Народното събрание. Първо пленарно заседание за седмицата. Следим реакциите и по този въпрос, защото трябва да чуем, разбира се, останалите парламентарни групи и от мнозинството, и от опозицията обаче. На какво мнение са по повод идеята на финансовия министър за сливането на НАП и Митници в една мега агенция? Същевременно, знаете, очаква се отговорът на ГЕРБ СДС по отношение на този меморандум, документ, който да подпишат заедно с Продължаваме промяната демократична България. А вчера Продължаваме промяната демократична България го оповестиха с 4 конкретни условия. Да видим обаче дали това ще се случи на практика и на къде ще тръгне ротацията. Видяхме и Народното събрание. Заседанието тече. След малко ще се прехвърлим към пленарната зала. А сега кратка рекламна пауза.